Коя е една от най-главните причини за лъжата? Останете до края на това видео, за да разберете ключовия момент. Когато ние сме критични, осъдителни, имаме високи изисквания, претенции, как трябва да се държи партньора, какво трябва да прави, какви действия е необходимо да предприеме, какви чувства е важно да изрази или да не изрази, по какъв начин да прояви любовта си, по какъв начин да покаже себе си, да изяви себе си. Когато се опитваме да напъхаме нашия партньор в някаква рамка, в някаква своя представа, в някакви свои идеални разбирания, в своите претенции, много често партньорът или събеседникът се чувства принуден да ви излъже, тъй като не може да отговори на вашите претенции, на вашите очаквания, на вашите високи изисквания. И много често тези партньори започват да носят маски, защото това е техния стратегически начин, научен още в детството, да се справят с ситуация, в която от тях се изисква прекалено много и очакванията са много високи. С други думи, когато са нереалистични. Съгласни ли сте с това? И допълнете това видео с вашето мнение. Кои са главните причини партньорът да прибегне до лъжа? С вас беше Наталия, коуч, ментор и консултант по личностно развитие.